Благодаря и поръчени уважихте. Аз съм Тодор Станкушев, престъче на Локомотив София. Искаме първо да обявим две новини, свързани с честването за 95 годишнината на Локомотив. После ще дам думата на старши треньора Иван Колев и Симеон Славчев, които са с мен. Първото, което искам да кажа е, че на 8 септември ще направим един празник на стадион Локомотив, демонстративен матч между ветерани на клуба и настоящия отбор. Като ще участват хора от последния шампионски отбор на клуба 78-ма година, носители на купата 95-та и бронзовите медалисти от 2015-2016-та, които са в по-добро състояние ще играят, другите ще дойдат да уважат празника. Като в следващите дни в социалните мрежи ще искаме да обявим играчите така един по един. Треньор на отбора ще е Йордан Стойков Бумбо, рекордьор на клуба по мачове в А-група. И другото, което иска да кажа, че един от приоритетите на клуба е завършването на феновете на стадиона и на хората. В тази връзка обявяваме нещо, което феновете вярваме, че очакват от доста време. Работи се по фен магазин на стадиона, който е в доста напреднал етап. Ще бъде отворен за въпросното честване. После ще има някои довършителни дейности и вече след това ще бъде отворен за домакинските мачове, за феновете, да могат да взимат артикули и на първи отбор и фенски артикули.